Привет, приятели! Унион Берлин срещу Байер Мюнхен в един двубой, който общо взето, как да кажа, не е изключително важно значение за двата отбора. Макар че Унион Берлин е само на 3 точки от плейофното място до в така сложната зона около изпадащите отбори, така че все още не е напълно спасен. Байер Мюнхен, знаете, не играе за нищо в Германия, след като Леверкузен стана шампион. Така че тук ще опитам над 3,5 гола, висок коефициент над 2,40. Да видим дали ще се случи. Валенсия срещу Бетис в испанската Ла Лига. Колебливия сезон на Бетис, доста колебливите резултати направи така, че дори Валенсия го изпреваря във временото класиране. Валенсия е на 7-мо място, 47 точки, Бетис 8 с 45 точки. Ще има битка, вероятно, някъде там, ако могат да се вкопчат за участие в евротурнирите, макар че ми се струва така. По-нагоре е Сосиедата, който е доста по-добър от двата отбора. Смятам тук, че Бетис няма да загуби двубоя, ще атакувам с така директен хикс, да видим дали ще се получи равенство. Верона срещу Одинезе в двубой, аз съм го написал, че е един страховит двубой в, в долната част на класирането между два отбора, които са потенциално изпадащи, имат еднакви точки преди сблъсъка помежду им по 28. Само не забравяйте, че Одинезе има да доиграва двубоя с Рома, който бе прекратен в края на срещата. Беше един на един, но тази точица пък може и да се окаже много важна за Одинезе в тази битка, защото всяка точка ще бъде наистина така. Тук играе гол-гол, не посмях да играе единица, макар че по-скоро ми се струва, че Верона тук ще натисне, но за крайен знак не мога да ви посъветвам. По-скоро голове. Волсбург и Бохум, два отбора, които са точно над плейофното място в Германия. Волсбург стигна до там, не очаквах, честно казано, но след като има само една победа в последните 14 мача, напълно логичното се случва. И ето, че Волсбург е заплашен от изпадане. Тук, може би, това е мача на мачовете, както искате го наречете клиширано, но ще играе единица за вълците. Разбира се, той е същия и за Бохум, но когато си домакин, мисля си, че трябва да натиснеш тук и да спечелят, да вземат глътка въздух, както се казва. Разбира се, при една победа в последните 14 мача, може би е наивно да търсим още една такава, но наистина, мачът е много важен, играе едно. Емполи посреща Наполи в матч от италианската серия А. Емполи е само на една точка над зоната с изпадащите отбори и според мен ще направи всичко възможно да печели колкото се може повече точки до края на сезона, ако не иска да изпадне в серия Б, защото вече е два поредни кръга, може би и повече. Обяснявам, че една група от 6-7 отбора са така в рамките на 3-4 точки в Италия и ще бъде жестока битка за оцеляване. Тук ще играе едно хикс, оверът пристига с много висок коефициент, около 2,15, така че даваме едно хикс. Пореден матч от испанската Ла Лига, в който Жирона посреща Кадис. По принцип, тук букмейкерите и всички ние вероятно се объединяваме около тезата, че Жирона е категоричен домакин. Фаворит всъщност, това че домакин е ясно. Голямата цел на пред Жирона е оставането в топ 4, остават само 7 кръга, които са и малко и много. И 8 точки до петия в класирането, мисля, че това е Билбао, точно така. Ще бъде почти изненадващо, ако Жирона сдаде мястото си в топ 4, защото Жирона редува домакински победи, гостуващи и загуби при гостуванията, нещо съвсем нормално. Въпросът е, че Жирона наистина ще сбъдне голямата си мечта. Ще изключителен сезон, ако през есента ги видим в групите на Шампионската лига, нещо, което е съвсем близо да се случи. Едно хикс и над 2,5 гола тук. Не съм убеден в единицата, а и така зададен пазара ни носи коефициент почти от 1,90. Последния редовен кръг от българското първенство, защото след това следват плейоф и Хебър. Пазарджик приема Лудогорец в двубоя, в който Лудогорец може и да си позволи да загуби някоя точица, макар че не вярвам да го направи, защото Лудогорец ще стане шампион на вероятно до 1-2 кръга, може би още след първия плейофен кръг, разграчани ще вдигнат титулата и от тия плейофи малко се обезмисля, честно казано. Играе над 1,5 гола през второто полувреме.
Хайденхайм срещу РБ Лайпциг в немската Бундеслига. Домакините като че ли изпълниха мисията си или са много близо да я изпълнят, може би една-две точки да им трябва да оцелеят този сезон в елита. Остава цяло 5 кръга до края на първенството. Германия е едно от първенствата, които винаги така свършва малко по-раничко от останалите. Лайпциг продължава обаче битката си за топ 4 с Борусия Дортмунд, като двата отбора са с равни точки. Продължават да маршируват заедно към така мечтаното четвърто място, защото знаете, приятели, едно е да си четвърти и да вземеш милиони, десетки милиони от участие в Шампионска лига, друго е да играеш в Лига Европа. Разликите са наистина колосални. Тук ще играя под 3,5 гола. Левски посреща Берое. Важен матч за сините, много, много важен матч, защото Левски спадна в дупка, в криза. Обяснява се от ръководството, че реално продажбата на много от футболистите през зимата скъси тяхната скамейка. Наистина Левски в последните 3 мача, 3 загуби, гола, разлика 2 на 10. Левски, но си има и обяснение за тези поражения, макар че сините фенове не знам доколко ги разбират. Имам две прогнози тук, над 1,5 гола за Левски. И другата е овър, защото смятам, че тук Левски вече трябва да спечели, макар че сектор Б ще остане празен, или поне такива бяха заявките на феновете, на най-хард ултрасите ще бойкотират, защото те както винаги не са доволни от работата на ръководството, най-вече от Наско Сираков, разбира се, в тези няколко години, но Левски тук е повече от притисна до стената и поне малко от малко според мен ще трябва да измие срама. Последен кръг от редовния сезон в българската FBET лига, Пирин срещу Черно море. Интересен двубой между два от отборите, които се намират в изключително добра форма. Да, Пирин е един от тях, защото победи ЦСКА на сред националния стадион Васил Левски. Не, че ЦСКА вече това му стана навик да си губи насред София, след като загуби от Пирин, загуби от Ботев за купата. Черно море повали Левски, нещо, което вероятно бе очаквано, защото Черно море е изключително, изключително силен отбор, съотнесено с класата на сините, които в момента са в изключителна дупка. Тук играя гол-гол, очаквам голове, смятам, че в Благоевград и двата тима могат да се разпишат. Пирин все по-лесно, според мен, и все по-уверено крачи към спасение. Дори, според мен, може и да не се наложи да играе бараж. Днешната права колонка в събота е с 5 двубоя, коефициент 12,62. Започвам с един матч от Бундеслигата в Австрия, Австрия-Виена срещу Тирол Единица. Генк Андерлехт Хикс 2. Малко странно ми е защо Генк е фаворит срещу Андерлехт, който е временен лидер в класирането, за това си позволих да играя Хикс 2. Погонът Чечен срещу Пяс Гливица Единица, погон е много сериозен домакин, само на една точка от третото място, според мен ще се опита да го спечели, като има възможност даже и за нещо повече, с оглед на издънките на първите два отбора, един от които е Шльонск Вроцлав. Локомотива Загреб, Динамо Загреб двойка, Динамо е само на две точки от Риека по в битката за титлата, така че тук без никакви алтернативи тази двойка. И Сервет срещу Grasshopper Единица. Сервет уж дори щеше да става шампион, кандидат шампион. Сега не само, че не е втори, ами вече е трети. Така че тук задължителна Единица за Сервет Женева.